повече от един век, когато комуникациите не са били това, което са днес. Как стига до обикновените хора в различните краища на България новината за обявената независимост? За това ще ни разкажеш сега ти от Враца. Здравей отново и честит празник! Честит празник на всички. Първо обаче искам да покажа, ако може оператора, само да покаже колко голяма група се придвижва в момента през зала Нова история на Врачанския исторически музей в деня на независимостта. Тези хора са дошли тук, защото почитат празника. И сега нека да покажем изложбения кът, в който ето тази картичка, например, заема днес своето достойно място, защото се съхранява в залите на исторически музей във Враца. Госпожа Антова, историкът, госпожа Антова ще ни каже как научават хората в Северозапада, че се е случило такова нещо, че е провъзгласена независимостта на България. Каналите са различни. Едната възможност е чрез периодичния печат и ние тук в едно от нашите табла сме показали факсимиле от вестник Мир. Това е един от големите вестници, който излиза в България след освобождението и даже доста дълги години. Така че там впечатленията, които са отразени, стигат до по-голям кръг от хора. Другия канал, по който това може да се случи, е в самото общуване между хората. Защото българската национална кауза обединява българите още преди освобождението и продължава да ги обединява и след това. Тоест, когато общуват помежду си, това е тема дори не само на официално ниво, но и на битово, защото след освобождението имаме няколко бежански вълни на българи от Македония и Тракия, които живеят буквално и в нашия край, в Северозапада, има цели села, в които се заселват такива хора. Това е много вълнуващо, което казвате. Да, и донасяйки със себе си своите емоции, своите разкази за тези територии, които остават извън пределите на княжеството, няма как да не въздействат емоционално. На следващо място, още в 1909 година за първи път се отбелязва тържествено този ден. Как се отбелязва? Отбелязва се с събиране на... Говоря за Враца конкретно. С събиране на централния площад, там където управляващите в града произнасят тържествени слова. Правят се възстановки, които много дълги години между двете световни войни продължава тази практика. Продължава и през 90-те, 98-ма година, 1998-ма, когато празника е възстановен, такива възстановки има. И идеята е, че такива възстановки въздействат емоционално. И тогава, когато дори човек не знае кой знае колко много, чисто теоретично какво се е случило, придобива впечатление най-малкото да поиска да прочете. Но ето сега видяхме тази голяма група от хора, които са предпочели Враца и идват от други населени места. Питат ли ви за този ден специално? Питат за всичко, защото идвайки в регионалния исторически музей, тук могат да видят много неща, тъй като събитията са в Търново през 1908 година, т.е. Враца не е в фокуса на вниманието. Очевидно, това не е най-значимото в музея, но пък това, което ние правим със сигурност, е да подготвим такива информационни табла, които да насочат вниманието на посетителите за това какъв е деня и тогава да не се загубят измежду многото експонати и онова, което могат да видят в музея. Другото, което на мен винаги ми е правило впечатление, аз го споделих и преди това с вас, е дипломатичният тон на този манифест. Вие като историк как го оценявате? Дипломатичният тон е неизбежен, защото в 1908 година, когато се водят преговорите и се полага от усилия да бъде осигурена външна подкрепа за този акт, е много важен този дипломатичен тон. Обявяването на независимостта означава нарушаване на един международен акт. Това е Берлинския договор от 1878 година, който е подписан от Великите сили. Тоест, всяка една промяна в този международен акт трябва да има санкцията от тези държави, които се е подписали. И когато нашата дипломация предприема подобни действия, първоначално е трябвало да си осигури подкрепа, ако е възможно. Такава подкрепа не се осигурява лесно, особено като си има предвид, че няма единомислие между големите държави. Тоест и сега ни е нужна подобна дипломация. Аз обаче в деня на празника, в деня на независимостта, трябва да подчертая, че през тези зали ще минат още много хора, защото входът е безплатен. В 11 часа пък започва официалното честване. Лори, към вас. Благодарим ти, Роми, за това включване. Честит празник отново. Продължаваме да следим честванията в цялата страна и разбира се, като нишка в цялото предаване от самото му начало до финала, ще се включваме от Велико Търново, сърцето на днешния празник. Останете с нас, следват